Спомняш ли някаква интересна случка по време на тия снимки? Това е било отдавна, да, ама все пак. Отдавна помня как на снимките на клипа Деси се въртеше около йотата и всички се чудехме какво толкова му харесва. После обаче, като стана първа дама, си викам, гледай каква била работата. Тая е търсила някой опитен летец да му се качи на самолета. А екипа сработи ли се добре с актьорите? Не. Постоянно ставаха и недоразумения между певицата и актрисите. Спомням си как всички чакаха пред гримьорната и коафьора каза, нека влезе първата дама. И Деси Радева тръгна да влиза. Викам, ти къде бе, Деси? Става дума за Кали. А Десислава Радева снимала ли се в други твои клипове? Не, нема шанс, бе. Тя искаше да участва и в други клипове, но тогава музикалният продуцент ти каза, виж сега, мачко, знаеш как е, на загуба сме. Така е.